Да. О, прещу, моля те! Натисни две пъти. Няма да е. Не, той е на английски, ма. Завършил мизгата. Да, бе, той е малък на английски, звън. Не, бе, не, за връзка с оператор. Тук има че повече информация, може. Не, бе, за връзка с оператор. Дискупали карта. Да, и от две места е така това. Съпитва се, да. Питай дали Петър. Кажи, ти говорил с Петър преди малко. Трето кол. Говорил си с Петър. Здравейте, говорих с Петър Петров преди малко. Има ли как да бъда правен случай към него? Изгуби си картата в един от вашите банкомати и, да. И се чуда как мога да си я взема обратно. Ами трябва да блокираме. Няма как да се свържа с Петър Петров, с който да сговорих. Добре.